Здравейте хора, в последно време имах възможността да направя ревюта на няколко доста яки лаптопи, но днес ще имам удоволствието да ви представя най-мощния геймерски лаптоп, до който някога съм имал достъп. Asus ROG Strix SCAR 17. Той притежава най-високия клас процесор и видеокарта. Става дума за Ryzen 9 7945HX и графичната карта на Nvidia RTX 4090. По-нагоре от това, здраве му кажи, лаптопа също притежава 2 по 16, общо 32 ГБ DDR5 оперативна памет и 1 терабайт NVMe SSD поколение PCI Express 4.0. Това видео е направено с подкрепата на Young Computer. С вашето място за избор на хардвер и геймърска периферия, разбира се с код за стъпка AndroVlog. И така, нека разгледаме тази необикновена машина, която имаме тук. Най-интересното за нея е новият процесор на AMD от 7000-та серия мобилни процесори на Ryzen, Ryzen 9 7945HX. Това всъщност е и първият лаптоп с Ryzen процесор, който мисля, че някой изобщо съм разглеждал. По същество, това е процесор с 16 физически ядра и 32 треда, направен по най-новата Zen 4 архитектура на AMD с 5-нанометрова технология на ядрата и 6-нанометрова технология на останалата част от чипа. Логично, понеже е лаптопски процесор. Базовата му частота е относително нишичка, 2,5 ГГц, за да пестим енергия. Но бустовата може да достигне до забележителните 5,4 ГГц, което си е впечатляващо дори за високия клас десктоп процесори. Накрая, но не по значение, процесора има Radeon 610M графика. Но защо, ще попитате? Нали лаптопа има Външна Nvidia RTX 4090 видеокарта защо ни трябва да имаме вградена? Причината да имаме сравнително добра вградена графика е с цел пестене на енергия. За повечето задачи не е необходимо използването на супер мощната графична карта и лаптопа автоматично превключва между двете. От Nvidia Control Panel може да зададете настройката да е на Optimus, което ще рече да се използва ексклюзивно само вградената видеокарта или обратното Nvidia GPU only за да стои включена само тази на Nvidia. В останите случаи, на Auto, лаптопът сам ще си избира кога да ползва едната от двете графики. Самата външна видеокарта RTX 4090 идва с 16 гигабайта видеопамет, което е по-малко от десктоп версията, идваща с цели 24 гигабайта памет. Но това е част от цената, която плащаме в името на малкия размер и на мобилността. Преди да преминем към тестове и бенчмаркове на машината, нека кажем няколко думи за нейния външен вид и характеристики. Лаптоп има подчертано геймерски вид, макар и сравнително консервативен дизайн. Издържане в черен цвят имаме изключително удобна клавиатура с плоски мекички копченца, с индивидуална RGB подсветка на всеки клавиш, имаме подсветка на предната част на корпуса на самия лаптоп. Двете подсветки могат да се контролират с познатия за продуктите на Asus Software Aura Sync и можете да избирате както измежду различните режими на светене, така и да задавате индивидуален цвят на всеки клавиш, ако това е което искате. В задната част имате светещото лого на ROX Trix. Въпреки това, дизайнът на машината е доста консервативен и ако изключите всичките светещи елементи, а, това спокойно може да заблуди незапознатото око и да мине за нормален офис компютър. Няколко думи за нещото, което е централен въпрос за всеки високопроизводителен лаптоп, а именно консумацията на енергията и температурите. Вече до някъде засегнахме този въпрос, спирайки се на процесора. Според собствената презентация на ASUS машината може да има комбинирано TDP от 240W, като видеокартата достига 175W, а процесора може до 65W, но обичайно стои на 55 Това, което аз наблюдавах при тестването на множество игри, е, че видеокартата понякога дори надвишаваше, макар и моментно, тези 175W, процесорът от своя страна почти винаги стои в рамките на 40 те и рядко надвишава 50 вата. Самото захранване на лаптопа, както виждате, е от 330 Вта. При това положение очаквано е обърнато голямо внимание на охлаждането. Включително имаме тези горни вентилационни отвори за засмукване на свеж въздух в допълнение с долните, а горещия въздух се отвежда от обичайните задни и странични отвори. Въпреки всичко обаче, не очаквайте лаптопа да стои хладен. Особено процесора поддържа постоянна температура от около 92-95 градуса Целзий по време на игри. Видеокартата е малко по-хладна и въпреки че се натоварва на 100%, стои между 77 и в редки случаи малко над 80 градуса Целзий. При това положение технологичното постижение в случая е, че охлаждащата система успява да се справи с цялата тази топлина и да не позволи компонентите да прегреят. Всичко това не бива да ни изненадва, все пак говорим за Ryzen 9 от последната 7000 серия на AMD. Тези от вас, които помнят ревюто на десктоп версията на Ryzen 9 7950X, помнят, че по спецификации за него беше нормално да държи 95 градуса Целзий, при натоварване. И това се считаше според производителите за напълно нормално и вреда на нещата. Така че, тук имаме що годе същото положение. Няколко думи за самия лаптоп. Той има 17-инчов 240 Hz 2K дисплей, поддържа G-Sync. Аз лично се изненадах, от дясната страна нямаме никакви USB портове. От лявата страна имаме два USB 3.2 Type-A и комбинирана букса за аудиото. В задната част става малко по-интересно. Имаме очаквано букса за захранване, имаме букса за ван кабел, имаме HDMI 2.1. Виждат се и два USB Type-C порта, които обаче поддържат доста интересни функции. И двата са DisplayPort, едно и 4, а този тук има Power Delivery 3.0, т.е. може да се използва и за захранване чрез, например, докинг станция. Може би единствената ми критика си остава това, че все пак ще я да съм благодарен на поне два традиционни USB порта от дясната страна на лаптопа. Ако включите външен монитор, както направих аз, може да очаквате поддръжка на 120 Hz на 4K и 60 Hz на 8K резолюция. 240 Hz може да ги изпитате само на собствения дисплей на лаптопа или на друг 2К монитор. Като лек штрих в дизайна на лаптопа ще отбележа звуковият ефект и изписването на логото на RockStrix при включване на компютъра, както и премигването на клавиатурата при включване и изключване. Интересен, готин штрих. Няколко думи за звука. Говорителите на лаптопа са едни от най-добрите, които съм имал възможността да тествам при такива мобилни машини. Звука идва отдолу и създава усещането за пространственост. Самите колонки имат дълбочина на тоновете, която рядко се среща в толкова малки размери. Ей сега интересните неща. Машината притежава задвижван от изкуствен интелект двупосочен Noise Cancelling, работещ на ниво процесор. По този начин може да отстраните шума както от собствения си микрофон, така и от този на хората, с които приказвате, когато сте в, а, в игра или в някакъв разговор. Факта, че за това се грижи процесора на Ryzen, а не видеокартата, освобождава така необходимия ресурс за графичната карта. След всичко казано до тук, нека сега видим как машината се справи с игрите и бенчмарковете. Първото, което ни интересува е, разбира се, тест на процесора с Cinebench R23, съвсем логично на Multicore направо разцепихме с резултат от 32 507 точки. Само ще ви дам сравнение с флагманския десктоп процесор на Ryzen 7950X. На същия тест постигна 38 400 точки. Почти няма процесор, включително и най-новите десктоп версии, които да правят над 30 000 точки. Например, 7900X, когато го тестах преди време, постигна около 29400. С две думи, тук си говорим за изключително представяне на мултикор, дори в сравнение с най-добрите десктоп еквиваленти. На сингълкор постигнахме 1894 точки. Също много добър резултат. За сравнение, десктоп версията на Ryzen 9 обикновено достигат малко над 2000 точки. Как проведо гейминг тестовете? Тъй като лаптопа ни е най-висок клас от типа Desktop Replacement. Приемам, че много от потребителите биха го ползвали с външен монитор. И този монитор по избор на потребителя може да бъде както 4K, така и 2K, а в някои случай дори и Full HD, защо не, ако играете CS, например. Ето защо направих тестове на трите резолюции, за да видя как този хардвер би се представил в този случай. Започваме с бързата e игра CSGO. Може да видите резултати за среден FPS на трите резолюции при максимални настройки. Даже на 4K имаме над 300 средни кадри за секунда. Послушах тези от вас, които искаха да включи играта The Last of Us в тестовете. Ето как го направих. Поставих настройките на Ultra Preset, след което изчаках около половин час, за да се оптимизират шейдерите на тази игра. Тя, за съжаление, няма собствен бенчмарк, така че използвах нивото с двора на университета за бенчмарк. Резултатите 55 страни кадри за секунда на 4К, 83 на 2К и 101 на Full HD. Имайте преди, че Даластава стана печално известна с това колко тежка и неоптимизирана е PC версията и как. Върви с нисък FPS, дори на зверски добри машини. Така че това, което виждаме, е един очакван резултат. На тази игра достигнахме до най-високата температура на видеокартата над 80 градуса Целзий. Следващото заглавие, което тествах, беше Shadow of the Tomb Raider. На максимален присет тествах както с Ray Tracing, така и без Ray Tracing. Виждате на 4K с Ray Tracing, което е най тежкият вариант, все пак. Поддържаме над 60 средни FPS. Навсякъде другаде резултатите са над 100 FPS. Пробвах и Forza Horizon 5, както подобава на Extreme Preset. Отново на всички резолюции имаме над 100 средни кадри за секунда. Следващата сложна за тествана игра е Cyberpunk 2077. Тук имаме Ultra Preset, както с, така и без Ray Tracing. Също така задължително на всички тестове изключвам DLSS и FidelityFX. FX. Може да видите резултата. Тегаво е на 4K. Дори без Ray Tracing имаме под 50 кадра. Вече на 2K имаме над 100 средни. Но при включване на Ray Tracing нещата отново умират с 44 средни кадри за секунда. И на HD имаме над 140 при Ultra пресетът и 71 с включване на Ray Tracing. Една от любимите ми игри Horizon Zero Dawn се представи отлично при Ultimate Quality Preset. На 4K имаме 95 средни кадри за секунда, което е супер. На 2K вече отиваме на над 150 и на Full HD изкарахме 175 средни кадри за секунда. И като за финал ще ви покажа резултатите на Fortnite Competitive настройки. Машината се справи, постигайки 268 средни кадри за секунда на 4K, 337 на 2K и 356 на Full HD. По всичко изглежда, че тази машинка може наистина да бъде заместител на десктоп, ако малките размери и преносимостта са ви приоритет. Както виждате, спокойно може да се справите с всяка една задача, с която геймърското PC може да се сблъска. Лаптопът Asus ROG Strix може да бъде намерен на сайта на Young Computers. Линк в описанието. Ами хора, това беше всичко от мен за сега. Надявам се видеото да ви е харесало. Ще се видим отново скоро. Чао, чао!